Фром. И матчбал. България с точка предимство 24-23. Виктор Йосифов. 24-23. Залата е готова да изригне. Я ще изиграм тук, ей! Готов съм да изригвам, паля! И това е матч за България. Фантастична игра на българите. Браво! 3-0 срещу Германия. Витал Хейнен каза, че този матч няма да се повтори. Да, Слухо малко, бе. не се повтори. Само че отново 3-0 за България. Точно така! България се класира за полуфиналите на 29-то европейско първенство. България ще играе в събота срещу Франция. Браво, момчета, страхотно! Браво, браво! Преди този двубой специално се обади премиера на България Бойко Борисов, за да пожелая успех. Сега от негово име поздравявам отбора, защото той каза: поздрави ги след победата. И аз поздравявам отбора от мене! Ей, Дидик! Това беше